Тази изложба е живота ми през последната година. Концепцията беше да разгледам различни морално-етични казуси и състояния по един доста нетрадиционен и интимен за мен начин. Всяка работа си има собствен смисъл, собствено значение. Така и възникваха, така и ги работих, но в последствие ги подредих в един общ разказ, който дава допълнителен смисъл на всяко едно от тях. Това беше едно странно преживяване и за мен, защото от един изразен език с елементи на реализъм, сюрреализъм, някакъв символизъм, минах на реално един доста абстрактен език, който да отговаря на тези абстрактни понятия и състояния в човека, в живота на човека, в душата на човека. Исках да избегна всякакво усещане за материал, за цвят, за среда, дори фон, да остане единствено предмета и неговата същност, неговото символично значение. Подходът ми беше да поставя зрителя на мястото на героя във всяка от ситуациите. И тогава да дам възможност по-дълбоко човек да вникне в това, което съм искал да поставя като въпрос. Ще съм щастлив, ако след посещение на тази изложба някой от посетителите се е тръгнал с една искра по-добър.